Здравейте, YouTube приятели! Аз съм Доралекс и това е моят мап. Още не съм му измислил име, но ще му измисля. Значи, в началото, ето, виждате, това са зомбитата, като сте готови, нали, ето там е честа. И там също какви неща има, като ги вземете и като се оборудвате с тях, просто цъкате тук и то се отваря и те излизат. И почвате да ги дразните и те почват да ви бият и така. Ето ги нещата в честа. И сега само да направим, смисъл само си вземем един лък, един меч. И сега ще ги пуснем. Пускате. Стреляте. И те веднага идват и почват да ви бият. Ето го единия, вече е готов. Така и те почват да ви бият. Ще го направя малко по-обширно и по-хубаво, но за сега този ще е мапа. Така тук се предпазвате. Това съм го направил за специално за тази цел. Не трябва да ви оцелват, иначе ще изгорите. Трябва да се пазите от огъня им. Ето така, ще сложи награда. Един стак с диаманти, уха. Един стак с диаманти, приятели. Ще има специално за вас. И като ако оцелеете, ще го оформя още малко. Ще сложа врата и като излезнете, ще ви излезне една като в смисъл като вратичка. И като излезнете от това, ще ви чака едно хубаво село. Там ще можете да се спалнете. И да, както казах, има още подобрения ще му направя на този мап. Но погледнете го. За мен си изглежда много добре. Ще направя един адвенчър мап специално за вас. И ако искате да ви го пратя този или адвенчъра, просто ще ми напишете отдолу на коментарите, че искате да ви го пратя. И така, това беше от мен, Доралекс, и до нови срещи.